водица. Най-накрая. С вясна скорост 30 км в час. Тя че не мога да се снимам. Къде ще? Нямам нищо. Аз телефон нямам. Чай, че то с толкова бързо кара, не мога да го стигна. Just do it! За всички от Варна! Поповския язовир! И караме с 23 км в час. Просто го правим на стената на Поповския язовир. Хората се уветрива и ние караме. Дай кепа!